Този път ви включвам пряко от Банско, а не от Лондон, но за Пирин след малко. Първо да кажем, че притисната от общественото недоволство, общината се опитва да вземе мерки срещу замърсяването на въздуха в София, но явно един зелен билет е твърде малко, твърде късно като действие. Явно трябва да бъде бръкнато в раната, дори да боли. Обаче, кой би искал да направи това? Голямата рана през зимата е домашното отопление, така че зеления билет може би има някакъв реален ефект. Със сигурност има публичен ефект, защото хората заговориха много за мерките, свързани с транспорта, но много сериозни мерки, много непопулярни мерки трябва да се вземат по отношение на горивата, особено на нерегламентираните горива. Това не е лесно. Общината се опитва да направи нещо, но тъй като мерките са много непопулярни, трябва обществена подкрепа. Има нещо много интересно. Министър Нено Димов каза днес след обед, че евентуално идната година ще бъдат взети мерки по отношение на качеството на горивата, че евентуално едни евросредства ще бъдат насочени към купуването на нови газанализатори, каквито са в КАТ. Обаче, да сте чул какво стана с тези подарените 7 газанализатори на КАТ? Да има отказани регистрации? Изобщо как ще стане всичко това? Извинявайте, при положение ние ще покажем отново сайта airsofia.info. Те първа общината ще създава такава система. Няма измерване. Измервания има, но те са главно от два източника. От официалната изпълнителна агенция по околна среда, но това са само 7 монитора, които са много високо качествени и дават една относително добра представа, просто не са достатъчно на брой. И разбира се, SofiaAirInfo, която насити София и България с граждански анализатори и те дават много ясна представа, тъй като са много. В София са над 220. Високата обществена тревога, много високата обществена тревога е от една година. Реално, трябва да го признаем това. И за една година е много малко време, за да се предприемат сериозни мерки. Това, което може да се предприеме веднага, се предприема, мисля, че от общината, това са изземане на нерегламентирани горива, спиране на коли и така нататък. Нямам представа колко коли са спряни, знам, че много актове са написани, глоби са направени и така нататък. Но разбира се, това не може да промени състоянието на въздуха за един ден. Но трябва много работа и много постоянна, която не бива да спира през лятото, защото в момента, в който въздухът се изчисти, ние имаме тази склонност да казваме, сега имаме други проблеми и да чакаме до зимата. Така че се надявам много, че през лятото ще се работи много сериозно. Няколко газанализатора няма да са достатъчни. Необходима е много повече информация, за да могат да се разберат точките на най-сериозно замърсяване и кои са онези мерки, които със сравнително малко средства могат да допринесат за по-значително и осезаемо прочистване на въздуха. Стефан Димитров, основател, един от основателите на airsofia.info, в това студио каза, че най-сетне трябва да бъде задействан и финансовия лост. Защото без финансови санкции по отношение на стари замърсяващи автомобили, нищо няма да стане. Може би такива трябва да бъдат предприети и по отношение на домашното отопление с твърди горива. Да, но това е свързано с промяна на ред закони, която промяна трябва първо процедурно да се извърши. Това не може да стане за един ден. Необходими са поне месеци, може би половин година или година. Освен това, подобно законодателство ще има нужда действително от обществена подкрепа, тъй като ще удари хора, които карат мръсни автомобили. Това по-често са хора с по-ниски доходи. А по отношение на отоплението,
отново ще удари хора, които също имат по-ниски доходи. И въпросът е също какво да се направи. Тъй, че социалното законодателство също трябва да се промени. Да речем... Струва, че всичко... Господин Попов, завършваме, но не и да ви попитам защо. Вие сте бивш министър на околната среда, сегашният министър на околната среда каза по повод протестите в Банско, че били политически и така и минимизира недоволството, но си мисля, ако се върне лента назад и излязат майки с колички пред Министерския съвет, министър-председателя Борисов ще полудее и много бързо ще бъдат направени тези законодателни така, реформи. Изведнъж нещата ще се завъртат на по-бърз ход и никой не може да упрекне такива едни протестиращи, че са политически мотивирани. Да, може да кажем, че майките с колички са политически мотивирани, защото те искат политическа реформа. В крайна сметка промяната на законодателството е политическа реформа. Ние не говорим тук за партийни пристрастия, говорим за политически действия и налагането на нови законови мерки са политически действия. И аз мисля, че ако майките с деца излезат на улицата, те само ще помогнат и на министъра на околна среда, и на кмета на София, и на другите кметове, защото на тях им е необходим този натиск. Иначе реакцията, която ще се получи, ако изведнъж от невиделицата, казвате ми, ще сменим данъчната система и ще обложим всичките ефтини коли с много високи данъци, хората ще излезат на улицата, защото най-бедните хора ще бъдат ударени в джоб. Тъй, че... една минута да кажете впечатлението ви от Банско. Само една минута, много ви моля. Ужасяващо място долу и прекрасно място горе. Това е много накратко. И единственият начин, всичките протести, които са свързани с Банско и от едната и от другата страна, няма да решат проблема с това, че горницата и долницата на Банско са драматично разкъсани и разделени. Това няма как така да бъде решено. Трябва много сериозен процес, в който Банско града да се превърне в някакво прилично място. То е неприлично, грозно, тягостно и много тъжно. Много благодаря. Юлиян Попов, бивш министър на околната среда.